Здравейте, аз съм Радослав Вълв от Free Traders и днес 28 март ще ви представя последния ни анализ за този месец на валутната двойка евро-долар. Отново ще започна от седмичната графика. На седмичната графика имаме преференциален бич сценарий за тази валутна двойка, според който се развива двоен зигзаг, който на този етап не е завършен и в момента сме в вълна Y, което означава, че тази валутна двойка ще направи нов исторически връх, преди да видим обръщане на първичния възходящ тренд. По този сценарий на дневна графика имаме в вълна Y завършена вълна А с покачването от 1.1875 до 1.4939 и най-вероятно завършена вълна Б, което означава, че от тук нагоре ще се развие възходящо движение за вълна С. По този сценарий има минуси, тъй като на този етап на малката времева рамка движението започва с тройка, но все пак трябва да се има предвид, че цялата вълна C може да се развие като крайен диагонал с тройки и въпреки, че движението почва с тройка, цената да направи този нов исторически връх. На седмична времева рамка имаме и алтернативен меч сценарий, според който тази вълна междинен хикс не е приключила и ще се развие като двоен зигзаг или като по-сложна корекция на страни. На този етап е по-вероятно развитието на двоен зигзаг и по този сценарий в момента се развива вълна междинен хикс, след което ще последва пропадане с три вълни и пробив на 1.1875, с който ще завърши този двоен зигзаг за тази вълна хикс. И чак след това ще видим тази тройка нагоре за Y вълна, с която ще завърши големия двоен зигзаг на седмична графика. За сега движението от дъното е с тройки и има по-скоро корективна структура, което е в полза на меч сценарий, който разглеждаме. Разглеждаме движението от дъното като тройка, съответно за вълна А или вълна W и пропадането, което също остана тройка, може да бъде вълна Б, съответно вълна Хикс или част от вълна Б. За сега движението нагоре също на този етап не е ясно и може да се доразвие като импулс или да остане тройка, след което да видим корекция и продължение нагоре. Ако вълна Б е приключила с дъното тук и с тази тройка, ще видим нагоре движение с 3 или 5 вълни и цената ще отиде в горната част на възходящия канал, съответно с пробив на 34.85 и най-вероятно ще отстигнем стойности около 37.50 преди да започне нисходящо движение. Другия сценарий обаче допуска вълна B да продължи да се развие и след като имаме една тройка надолу да се доразвие движението като ABC тройка нагоре и да видим още 3 или 5 вълни надолу, което да бъде цялата вълна B, съответно тя да стане двоен зигзаг или флат и чак тогава да пуснем канала и да се развие това очаквано движение нагоре с 3 или 5 вълни, което на по-голямата графика ще означава, че съответно ще имаме 3-3-5 или 3-3-3 и цялото движение ще бъде флаг или двоен зигзаг, след което ще последва нисходящо движение с пробив на последното дъно на 1.2625. За сега, тъй като вълновата структура допуска да бъдем във вълна B от B, е по-добре да се изчака развитие и някаква по-ясна структура на цената, преди да се изчисти картината за някакъв по-дългосрочен тренд. Благодаря ви за отделеното време.